Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на частотите на Радио България On Air в цялата страна. Ето кои са темите днес. Онлайн обучението е променило сериозно поведението на децата, твърдят експерти. Измениха ли се моделите на възпитание по време на пандемията? И още, български учени разчетоха ДНК на микроорганизмите в бирата. И днес коментарите ви по темите в предаването очакваме на Facebook страницата ни и на нашия електронен адрес. Започваме с данни от няколко проучвания, които казват, че поведението на децата е коренно променено според психолози. Отдават това в голяма степен на онлайн обучението и на това, че учителите не могат ефективно да изграждат модели на възпитание, но и не само на това, а и на факта, че родителите основно говорят с децата си по-малко време. Всичко това е довело до редица проблеми, за които сега ще говорим с Анет Маринова. Здравейте и добре дошла, госпожо Маринова. Понеже знам, че вие наблюдавате всеки ден от практиката си промяната при децата, особено в онлайн средата, откакто се наложи частично да учат от разстояние, как се промени психиката на най-малките сега в рамките на тази COVID-пандемия? Мога да говоря за такъв вид прояви в поведението, които посрещаме в работата ми в училище като психолог. И виждам, че има така една трудност в етапа на връщане към училището да се влезе в същата структура, ако щете в същия ритъм, който се определя от учебната програма, времето за учебния час, междучасието. Има едно разхлабване и една трудност да могат телата дори по спокоен начин, телата на децата, да се включат, да се свържат с тези навици, с тази структура, която винаги е държала, така да се каже, учебния процес. Друго нещо, което ми направи впечатление, е потребността често да се хранят по всяко време. Много по-свободно и много по-често и много по-категорично е изразена тази потребност. Така че това също създава едно предизвикателство, как да може да се структурира времето и да се ангажират изобщо учениците в учебен процес. Изобщо създаде се като че ли, открои се нещо, което отдавна се опитваме да говорим и това е свързано с училището като институция, като място, където децата ходят и самия учебен процес, процесът на учене, как се включваш ти в учене и онлайн обучението разклати, така да се каже, училището по отношение на дисциплина вътре. Институционалния механизъм, който именно държи тази структура на учебното време и стана възможно да говорим за това какво е ученето, какво означава да се учи, какво е ценното в това да се учи и какво е отношението на самите деца. Мисля, че те много ясно могат да говорят вече за това, какво преживяват, какво смятат по отношение на ученето. И тук има нужда да възрастните наистина да искаме да ги чуем, да отворим така и училището за това какво ни казват самите деца. Като казвате да отворим училището, аз си мисля за нещо друго. Как ще се върнат децата на 15 септември в клас, ако разбира се епидемичната обстановка позволява това, с оглед на всички тези нагласи, за които вие говорите? Нямаме право да не сме подготвени, да не помислим от гледна точка точно на психичното, на психологичното. За съжаление, много е така тесен, много е тясно мястото, стеснено училището по отношение на този разговор. Как да се подготви, какво точно да се случва конкретно, като наистина едно посрещане и по какъв начин да говорим за тези преживявания, които не са само на децата. Те са в много по-голяма степен на възрастните. И при учителите също? И основно на учителите, за които пък изобщо не остана така дъх да си поемат и да могат да говорят за себе си, за начина по който те приключиха годината, в какво напрежение се случи това с очакването за края, който ще даде една възможност. Факта обаче, че учителите нямаха възможност да комуникират наживо с децата през цялата учебна година. Налагаше се това да става къде през компютри, къде през таблети, кога има интернет, кога няма.
Даде ли своя ефект всичко това върху възпитанието, върху изграждането на модели на възпитание при децата? За по-малките ученици е така много, много сериозна е тази липса на живата връзка при децата от начален етап, които особено тръгват на училище, особено са така на прага първокласниците. И за тях е изключително важно да се създаде това чувство на принадлежност, да се структурира класа, пространството на взаимоотношенията. Както към тази важна фигура, която застава, така да се кажа, място на родителя, и помежду си. Мисля, че това, което е много ощетено, е по отношение на хоризонталните връзки между самия клас като такъв, между случването на това споделено. Вие говорите, ако правилно ви разбирам, за изграждането на социални умения, за начина по който децата комуникират, за изграждането въобще на моделите на комуникация между тях. Аз говоря за естествената детска среда, която предоставя училището, която е среда за развитие, защото детето там научава други неща за себе си. И те са различни от това, което той е научил вкъщи, от начина по който го приемат неговите родители. И училището е едно различно предизвикателство по естествен начин. Когато не може да се структурира тази среда на живи връзки, и на практика няма клас, а има само тези екрани, тогава е много по-трудно за децата да се свържат и с училището, с учебния процес. И естествено за учителят е много по-трудно и той е изправен пред една самота, дори да не може, особено така учителите от начален етап, да не могат наистина да присъстват и да направят това, което е изключително важно за старта. Този дефицит в изграждането на тези комуникационни модели, за които говорите сега, всичко това пропуснато, което се случи, може ли да бъде наваксано или то ще остане като някакъв житейски пропуск за цял живот на тези деца и ще трябва някакси в крачка, докато растат, да научават? Не мисля, че може да има в такъв план дългосрочни последици, но смятам, че наистина е важно да започнем учебната година с едно такова мислене и конкретни стъпки по отношение всяко училище само за себе си, защото няма универсални решения. Децата са много различни, училищата са различни, те познават по различен начин своите деца. Как да може да се случи и такъв един разговор и през ученето, през ученето, без това да е някакво отделно пространство, визирам работата на училищните психолози, които не могат да отговорят на тези потребности. Един училищен психолог в едно училище няма това пространство и няма това присъствие, пък и не е той фигурата най-важната за децата, за да може да се допринесе. Така че става въпрос наистина за нещо, което училището направи като общо усилие. Като ама може политика. Ли да го направи? Има ли капацитета да го направи? Защото вие казвате, трябва да се измисли нещо, модел, нещо трябва да се направи, но въпросът е какво? Аз мисля, че много училища го правят. Не дори по формален начин, не като спусната задача от Министерството на образованието. Но това е нещо, което е обречено на отделни усилия, на отделни учители, дори на отделни училища. Много е разпокъсано. И то за това може би ефектът не е толкова добър. Да, и не може да се усети ползата. Така че наистина имаме нужда от така едно обединяване на възрастните, на хората, които са ангажирани в образователната система, заедно с родителите, които също са сериозно обезпокоени от това, което те виждат като ефект върху децата. Според вас къса ли се онази нишка на добрия диалог, на качествения диалог в така, цялата тази поредица училище, ученик, родител? Не мисля, че е скъсана. Мисля, че достатъчно не е подкрепена. Така че да могат наистина възрастните да са участници и да се споразумеят по това, което може да бъде полезно. Дори да кажат тревогите си.
и да намерят заедно решенията, да могат наистина да стигнат до общи решения. Аз не мисля, че е скъсан. Дори напротив, онлайн обучението обърна всеки един към другия. Родителя по някакъв начин си даде сметка за сложната работа на професията на учител, както и обратното. Нали, учителите също по различен начин вече, се включиха за нов комуникация. Тип комуникация говорим. Не знам дали е нов. Да, със сигурност е нещо, което много по-ясно се открои и се цени някак много по-ценна, много по-голяма ценност има факта да могат възрастните заедно да минават през проблемите и да намират решения. И се вижда, че от това печелят децата, защото децата са спокойни, когато виждат така, че възрастните могат да си говорят за нещо, което ги касае тях самите. Да. В моментите, в които образованието беше изцяло онлайн, смятате ли, че част от загубите, които системата нямаше как да навакса, са всъщност за възпитаването на модели, научаването на децата на конкретни модели на възпитание, имам предвид, на отношения между хората, защото дайте да си кажем истината, при онлайн обучението идеята беше колкото може повече материал да бъде преподаван. Да, за съжаление това в един момент така доминираше учебния материал в много по-голяма степен. Някак се пропука дори онлайн обучението. В момента, в който се затегна усилието класната стая да се пренесе като онлайн класна стая с всичките правилника на училището да се пренесе онлайн. И така се започна с подхода на санкции, проверки. Това взе превес. Мисля, че от това по някакъв начин се отне, изгубиха всички, защото в крайна сметка децата видяха, че могат да са много свободни сами да решават кога да включат камерите си, кога да включат микрофоните си, кога да включат вниманието си, колко да участват. Много деца разбраха какво харесва. Те могат да кажат какво харесват, открили са нови техни интереси, някои от тях в онлайн обучението. Други пък споделят, че са разбрали за себе си, че има нужда точно от възрастен, който да потиква и да държи дисциплината. Така че имаме много теми, с които да се оправим. Добре, но тази свобода, за която вие говорите, която имаха учениците по време на дистанционното обучение, няма ли да изиграе сега лоша шега, ако се върнат децата в клас на 15 септември, както очакваме? Не можем да говорим общо, ако не си даваме сметка за възрастовите специфики. Защото тази свобода, първо, че тя е нужна за всеки един, за да може субективно да се развива и да определя интересите си. Но гледна точка на училището, както аз съм в общообразователно училище, с различни възрастови етапи, и мога да имам поглед така на различните преживявания, за гимназистите особено, този вид самоопределяне на интересите. Този вид свобода е от ключово значение, за да може да продължи да бъдат хванати за желанието си и да виждат смисъл от това да ходят на училище и да могат да правят своите проекти. Защото училището, нали, е до 12-ти клас, но младия човек след това продължава иска да погледне по-натам. Вече за по-малките ученици ситуацията е по-различна. За мен е най-уязвимата възраст е така прогимназиална етап, прогимназиалния етап, 5-7 клас, защото това е възрастта, в която така се влиза в пубертета и е свързано с нови предизвикателства пред самите деца, тъй като техните тела се променят, мисленето им се променят. Виждате ли там най-големи загуби в уменията, не толкова в знанията? Виждам там най-ярко мога да видя промените, които са се случили именно в тази възраст. Виждам... Говорите за промени със знак минус или негативно? Не мога да ги определя. Сега като психолог ми е трудно да определя дали е със знак минус или плюс, но много по-предизвикателно е към възрастните. Като че сме принудени да се ангажираме точно с тази възрастова група по един различен начин, не като сега. Сега, като говорите за ангажираност по отношение на възрастните спрямо децата, аз видях различни изследвания.
Ваши колеги от други държави са правили редица проучвания и едно от тях казва, че децата са спрели да се съобразяват с родителите си. Точно обратно, родителите пък се съобразяват все повече с децата. Виждаме ли нов тип отношения вътре в семейството? Това е много важна и много голяма тема. Аз не мисля, че тя пряко е свързана с онлайн и изобщо с ситуацията на пандемия. Защото много преди пандемията така има този тътен от страна на родителите да се опитват да говорят за трудностите, които те имат като родители. И да няма много къде да го говорят. Защото от страна на училището те са канени поради това, че има някакви проблеми. Тоест няма тази свобода родителя да се чувства спокоен да търси съвет, макар че има и такива родители, идват с въпросите си. А пък от страна на там, където се заявяват родителите и търсят помощ, защото имат проблеми с децата, е много трудно да говорят за себе си като родители. При някои родители дори е невъзможно, нямаме достъп до такъв тип разговор, т.е. те поставят проблема към детето. Какво се случва с това дете. Макар че има такива родители, които се чувстват виновни, че са накърнили по някакъв начин детето и че не са достатъчно добри родители. От което стигам до извода, че ни трябва някакъв нов подход на комуникация, на възпитание, на диалог. Имаме нужда да си дадем сметка, че се променила изобщо функцията на родителите и на семейството. Функцията на семейството като такава, защото родителите все повече са тревожни под натиска да следват социалните идеали. Примерно да удовлетворяваш потребностите на детето, да бъдеш приятел с детето. Това са идеали, които така притискат родителите, да могат да се справят. Това е стандарта, който те трябва да се измерват, че са добри родители. Да, но всичко това не бива да е в на комуникацията. Да, така? Точно така, защото веднага се появява експертното говорене. Ние знаем целият този ред на говорене, училище на родители, емоционални и социални умения, да търсиш правилните думи, да разбираш детето от страна на експертите и се създава една зависимост. И това също тревожи родителите. Те не могат да се усетят автентични, овластени, спокойни по начина, по който те са пожелали или са станали родители. И всичко това рефлектира върху начина, по който децата израстват. Благодаря ви за участието. Да. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас. Български учени разчетоха ДНК на микроорганизмите в бирата.